Как обикновено варненско момиче печели приза най-успешен млад адвокат в Холандия? Как се преодолява езиковата бариера до такава степен, че да си успешен юрист и също толкова успешен преподавател? Това ще ви покажем чрез героят на начин на живот тази седмица. Казвам се Яника Нешева Цанкова и съм на 39 години, ще направя 40 декември месец и съм от Варна. Не съм родена, но съм израснала в Варна. В момента живея в Холандия. С какво се занимаваш? Това е интересен въпрос. Имам две работи в момента. Адвокат съм и съм също професор на катедра в правно по колективни искове в Тилбург университи в Холандия. От колко години си в Холандия? Ами, аз замислях, че миналата година живеех повече години в Холандия, отколкото би съм живяла в България, което ще рече сега към 21. Основата, не знам, мога да кажа коя беше моята основа. Аз съм израснала в Варна. Родителите ми се преместиха в Варна, когато бях на 2 години. Бяха студенти в този град. Баща ми учеше в Военноморското, а майка ми в Винса, економика. И се запознали на един студентски празник на 8 декември. 72-а година. На 1 юли 73-та се ожениха и аз се родих в декември месец. Така че мога да кажа, че съм студентско бебе. След това града много им хареса и двамата ни са от Варна. И успяха да се установят във Варна. Имам по-малка сестра. Тя е родена в Разград. Когато стана, значи аз година и 8 месеца горе да успяхме да се установим по-постоянно във Варна. И оказахме се в първият квартал нов на времето, беше Петлешев. След това се преместихме в Възраждане, така че ние всичките нови квартали, които се строиха, сме първи обитатели. Какво дете беше, Яни? Мученолюбива, трудолюбива, любознателна, любопитна и така. Обикновено момичетата са любимките на татковците. Не попитам аз мама какво ще кажа, защото безспорно имало и други качества, които не ги споменахме. За Яника като дете бих могла да кажа, си спомням, когато започна първи клас, и на първата родителска среща, 2 седмици само след започването на учебната година, и учителката й, тогава другарката Великова, започна за всяко дете по именно да казва по нещо. Яника, естествено, последен номер в класа заради името. Като стигна при нея, каза само 2 думи. Яника е едно чудесно дете. Това ми се е запечатало в съзнанието и никога няма да го забравя. И се оказа, че тя за толкова малко време е опознала дъщеря ни много по-добре, отколкото ние самите. За нас тя си беше едно обикновено дете, като всички останали. Това, което семейство Нешеви приема за нормално, доста често е проблем за голяма част от българите. Немалко деца нямат желание да посещават учебните занятия, да проявяват нужната отговорност към ангажиментите си. Къде учеше ти? Започнах в Страшимиров, което е в училище в Петлешев. След това се преместихме във Възраждане, това беше новият квартал, и в новото училище в Царов, и след това в Гелмилев, с разширено изучаване на английски език. Оттам нататък къде продължи образованието си? Оттам нататък аз бях на 17, когато свърших средното си образование. И междувременно се бях срещнала с съпругът ми, и когато бях на 15 години, имахме една такава ваканционна връзка. И като завърших средното си образование,
отидох в Холандия и там първо да научих езика и след това записах право в университета. Там продължих образованието си 4 години и половина горе-долу. Се дипломирах. Тоест да разбираме, че теб те е провокирала любовта, за да следваш своя път. Да, да, това беше причината да отида за Холандия. Иначе правото ми беше... има голям интерес. Интерес да уча право, още преди да замина. И въпреки, че беше така доста интересно дали и въпросително дали ще ми се удаде тази възможност. Все пак бях една година току-що дошла в Холандия и никой не очакваше, аз също не очаквах, че ще можех да се справя, но явно стана. Колко простичко звучи и стана. Яника така говори за успехите си, все едно са нещо обичайно за всеки млад човек. Лекота. Това е думата, с която можем да определим начина за постигането им, но едва ли е така. Яника си беше нормално дете, като всички останали. С сестра си, като всички деца, все се караха, имаха си проблеми. Разбира се, и по тогавашната педагогика са изели някой шамар, може би. Но си бяха нормални деца. Което беше така интересно за останалите, за нас и беше нормално. По-нататък ще стане дума, но ние сме си свикнали с тях и си ги приемахме като всичко като за една даденост. Още едно допълнение, че беше изключително амбициозна от самото начало. И като дете, тя винаги се стремеше да бъде първата във всичко. Ами за училището ние не сме имали проблеми с децата си. Аз от моите детски години знам, че моите родители имаха само един критерий към мен. Като отидат на родителска среща, да няма проблеми. И аз възприех и аз този критерий. Когато съм бил, а пък повечето съм присъствал аз на родителските срещи, за нея никога не е имало проблеми, тя винаги беше много добре и за мен това беше достатъчно. Тя как се насочи към правото? Ами, беше в 6-ти клас още, баща и когато започна аспирантура по право. И тя още тогава каза, аз ще уча право. Никой не е насочвал. Тя сама си беше определила още в 6-ти клас. Мисля, че нещо като искаш много да стане и като се опитваш и като се трудиш и работиш за това и имаш малко и късмет, понеже без късмет мисля не става. Изобщо без късмет. Но само с късмет също не става. И мисля, че просто имах тази комбинация с много труд, упоритост и страст също. Много исках да запиша право. Ако бях останала в България, също мисля, бих се опитала да запиша право. И реших да си последва мечтата и нямах нищо за губене. Се оказа, че спечелих. Твоите родители как приеха факта, че ти на 17 години заминаваш за Холандия, следвайки любовта на живота си? Ами това е... Тях ще трябва да ги попитате. Мисля, аз все последно време все по-често си мисля, понеже аз също съм майка, имам деца, двама сина и мога да си представя по-добре какво е означавало това и за тях, какво би могло. Мисля, че те имаха голямо доверие в Роналд, съпругът ми, и те, разбира се, напознаваха. Аз не заминах веднага, ние имахме все пак 2 години връзка на дистанция, през което се срещахме по-често. Така че първото, което е, че имаха доверие в него, имаха и доверие в мен, че сме решени по този начин да продължим и като си помисля, това е било също късмет.
защото биха могли по друг начин да реагират. Те винаги са ни подкрепили. Дипломирането на Яника премина вече под знака на задаващите се събития. Тъй като те вече се познаваха с бъдещия мизет и тази година, последната, която мина преди дипломирането, беше под знака на непрекъснати телефонни разговори, писма, а пък и бяха казали сватовете, бъдещите ми, но тогава още не знаехме, че ще ни станат сватове, казаха, ние Яника ще си я вземе. Да, така беше. И тя живееше с нагласата, че като завърши, ще замине за Холандия. Разбира се, начало се чувствах чужденка. И аз и бях чужденка, което все още съм, но повече на хартия, иначе по практика се все повече и холандка, разбира се. Мисля, което е голяма разлика в менталитета, поне аз както съм била възпитана, е, че каквото и да правиш, се опитай да го направиш възможно най-добре. Тук в училище се опитваш за най-високата оценка. Отиваш за шестица. Знаеш, че ако това не стане, ако не си, ако не заслужиш шестица, няма шансове. Докато в Холандия менталитета е пак на шестици, но като си има предвид, че там десятката е най-високата оценка, по-различна шестица е. И в началото също моят стремеж да направя най-добре беше разтълкуван като амбиция, но прекалено болезнена амбиция от от колеги или от студенти и така нататък. Но това не мога да кажа, че ми е попречило. Напротив, това те отличава и това също ти помага да се развиеш по-напред. Но понякога е трудно, защото може да ти добие някакъв имидж, който не е твой. А просто е нещо, което е свързано с възпитание и с откъдето си, който си. Яника се запознава със съпруга си още докато е ученичка. В повечето случаи ученическата любов действа разсейващо и малцина са тези девойки, които се концентрират в образованието си. Тя обаче е съчетала желанието за постигане на целите и на личния, и на професионалния фронт изключително успешно. То, че си беше риск, си беше риск. Където и да го гледаш. Но обстоятелствата такива, че не беше авантюра. Имахме щастието и благосклонността на съдбата да се запознаем с бъдещите си сватове едновременно с тях кажиричи, защото те тъкмо се бяха запознали и ние бяхме на една вечеря с майка и там, където тя работи, пък те се запознаха на Интера, на Златните пясъци. Там е там. И по едно време тя изчезна някъде и след малко пристига с Ронал и питат, ама може ли да отидем на дискотека? И казвам, чакай се, как така на дискотека? Не може да ходите на дискотека. Може до 10 часа и се прибираш. И те двамата, като им потънаха гимите, супер разочаровани. Но така се, така стана. Но ми направи впечатление, че момчето дойде и, нали, представи се, поискаха разрешение официално да отидем на дискотека, което общо взето за нашите стандарти не е прието. И на следващия ден дойде поканата да се запознаем и с родителите му. Нямаше нищо напротив. Срещнахме се и тогава си допаднахме много с тях. Не имахме общо взето така представа за холандците, защото бяхме ходили веднъж преди това. И имаме така поглед върху отношенията, върху менталитета им. И те са доста по-различни, по-южняшки характер имат.
много весели, много контактни и тогава сватята на прощалната ни вечеря, като си говорим за всичко си говорим и като стана дума за нея, вика, ни каза Яника си я вземе. Как ще я вземете? Ами, казвам, ако дойде там да учи, абе не, каза, ние ще си я вземем. И наистина си я взех. Много добри от самото начало. Много добре възпитано дете и със самите си постъпки и след това с отношението към нея специално, а по-късно и към нас, никога не ни е разочаровала. Тя казва, че постига успехите си не само заради това, че е амбициозна и най-вече заради подкрепата, която получава както от вас, така и от него. Така ли е? Да, абсолютно. Абсолютно е вярно това. Тя имаше късмета да попадне при тези хора, които я приеха като свое дете и така се отнасяха през цялото време и така продължават да се отнасят и до ден днешен. А от нас подкрепата е просто свободата, която дадохме на децата си, свободата да полетят, а ние само да следим, ако вземат да падат, да им помогнем. Това е от наша страна подкрепата. Но мисля, че за нея това беше много важно. Защото ако бяхме я спрели, сигурно пак щеше да постигне някакви успехи. Един Господ знае какво. Уникални успехи жена Яника в Холандия. Това обаче и коства неимоверно много труд. Аз имам от 6 години две работи, както казах. Официалното разпределение от година горе-долу е 3-4 дена. Съм адвокат в офиса, гледам дела на клиенти. Другият ден и половина-два се занимавам с работата ми от катедрата. Това ще рече, че не съм винаги в катедрата, но се занимавам с работа, с статии по конференции, съм интервюта давам, вестници, списания и така нататък. Понеже моята специалност е много специфична и в момента, в който нещо се появи, някаква промяна законодател по закони или в Европейската комисия, много бързо ме намират за коментар. И това също отива много време. Така че ако ги пресметнете, ще дойдете на 6 дена, горе-долу, 5,5-6, което ще рече, че аз съм постоянно на работа. Тя действително направи много. Благодарение на много труд. Много труд. Тя е най-добрият млад адвокат в Холандия до 35 години. Значи само има такъв приз всяка година. Холандската юридическа асоциация излъчва най-добрият млад холандски адвокат и не толкова млад. И една вечер тя се прибира и носи една круша. И казвам, каквото и чудо. Каза, там някакъв пакет. И за какво ти го дадох? Века, имаш едно тържество. Определяха в различни категории и на мен ми го дадоха за най-добър млад адвокат. И го казва, така, нали, като че да... Века, ти имаш ли представа какво е все пак да си най-добрия млад холандски адвокат? И то дошло от някъде си, където никой не те знае. Тя даже беше номинирана там едно списание в 10 категории по 10 жени. 100-те най-успели... Не, 400. 400 ли да, бях? Най-успели жени в Холандия. 400-те най-успели жени в Холандия и тя е една от номинациите. И сега аз си давам сметка, първо, холандски е много труден. Защото той е смесица между английски и немския, с наблягане на произношението в Х. Да научиш езика, пък след това да завършиш и право, където не е само да го говориш, там трябва да го владееш майсторски. И
наистина има поводи за гордост. И това показва, че нашите деца са умни и талантливи. И че... Българчетата са ни и красиви, и умни, и талантливи. Просто средата трябва да даде възможност тези качества да избоят. Това показва и политиката на холандската държава, защото аз ме питал, добре, ти там как така те приемат? Ами каза, тук даже насърчават имигранти, които се развиват, дават им възможност, за да се изявят. Тя така започна и в Тилбург. Както беше в адвокатската кантора да изкарат 3-годишния си стаж. И беше тук на почивка и си говорим какви са перспективите и какво ще правиш от тук нататък. Казвам, се върна в университета. А, какво става? Ами каза професора, на който тя беше асистент по процесуално право, направил конкурс, но нещо не ги одобрил, ми предложи да се върна в университета за преподавател и къде ми ще отида, защото то това си е теглише. Не? Тя и сега упражнява професията, много е добра, но си е тегли науката. И после разбрах, че са и дали възможност някой, който е без връзки, без протекции, но проявява качества, да се яви и да се развие. Мисля, че в България това поне в близко бъдеще едва ли ще се случи. Нека навлезем малко повече в спецификата на работата на героят на днешното предаване. България е една от малкото европейски държави, които по няколко години въведоха нов закон за колективни искове по правото на консумативното право. И това ще рече, моята специализация се занимава с такива феномени, където има вреди на много-много хора или предприятия и така нататък, и които трябва да се обезщетят. И обезщетенията могат да станат по различен начин, може през съда, по граждански път, може по криминален път да стане кодекс, най-различни възможности има. И в това се занимавам. Кое е най-доброто, кое не става. В бившите източноевропейски държави, които имат по-така отрицателен опит с колективи, това да е един вид като трудност, за да се развие това част от процесуалното право. Мисля, което се оказва, че е много важен фактор за развитието на колективните права искови е финансирането. Това е също как ще се финансира някоя акция, един вид. И това е независимо в коя държава си, дали си в България или в Холандия или в Англия, Германия. Това се оказва един от най-важните фактори как ще се организира финансирането, което също е част, тема, с която аз се занимавам, понеже това е също част от колективната акция. Така че си мисля, че дали ще се развият тези искове в България, ще зависи от въпроса как ще може да се организира финансирането. Това е кратко резюме за професионалните ангажименти на Яника. Второто и основно работно място е адвокатската кантора. Или по-точно, то е първо. Аз съм в секцията, както се казва по на английски, са commercial and financial litigation, което означава финансови дела за банки, срещу банки,
предприятия и също commercial, най-различни видове, как да кажа, спорове срещу, между предприятия. Би ли се върнала в България? Аз съм се върнала, сега също съм тук, на ваканция. Или имате нещо друго в предвид? Би ли развивала себе си, децата си, съпруга си, чисто професионално в България и чисто битово, би ли се върнала отново с семейството си тук? Това би трябвало да го обсъдя явно със семейството, на какво мнение са. Ако само аз самата бих могла да реша, не би го изключила, но си мисля, че ако дойдеш, ще е все във връзка с работа. Трябва да имам нещо да правя тук, понеже аз много си обичам работата и бездействие не е нещо, което е за мен. Така че ако се бих се върнала в България, това би свързано с някаква дейност. Не казвам търговска, може да е политическа, но с някаква дейност. Би било чудесно и прекрасно да се върне, разбира се, кой не иска да е близо до детето си. Но човек трябва да бъде и реалист. Би могло, но поне на сегашният етап и в краткосрочен период не виждам как ще стане. Просто практически е невъзможно, защото тя е обвързана там с работата си, с научната си дейност. Тя е представител, докладчик на Холандия в редица форуми по въпросите на колективните искове, заедно с още един нейн колега са. И има твърде много обвързаности и ангажименти, но тя би могла и доколкото аз имам информацията от нея, тя помага за подобряване на възприемането на българите в една такава държава като Холандия, където едва ли не смятат, че всички българи са крадци и престъпници. Ако някой е останал с впечатлението, че 39-годишната успяла варненка се е концентрирала само в кариерата си, то сериозно греши. Яника има прекрасно семейство и двама сина. Децата ви говорят ли български? Това е болната тема на майка ми. За съжаление не. Аз се опитах големият да говоря с него, но може да си, не да се оправдавам, но доста се изисква усилия, за да научиш детето да говори по-български, особено като си майка, която работи постоянно и няма баба, която да гледа. Така че това не ми остана. Това ми е греха. На колко години са двамата и как се казват? Големият ми син, имам двама сина, големият ми син се казва Явор и е на 11 години, а малкият е Боян и е на 7. Как възприе тези български имена твоя съпруг? Ами, той също много искаше да им се съгласи с мен, че трябва е хубаво да имат български имена. И двамата ги избрахме, като гледахме да са имена, които и на холандски не звучат странно. И така се спряхме. Аз Явор винаги ми е харесало името и Боян след това. Към какво изпитваш носталгия? Изпитвам носталгия към морето. Аз съм варненско момиче, тук съм израснала и за мен това е чайките, морето, това е за мен носталгия. Изпитвам, когато съм в Холандия. Това ми е най-голямата болка. Той големият малко по-добре така се справя и разбира и опитва се и да говори, защото тя беше известно време с него в началото. Но малкият беше повече с гледачка
и изобщо не говори български. И да, вярно, и тя си признава греха. Не знае как ще го преживея това. Защото викам, да не можеш да контактуваш с внучетата си, това е най, като че ли най-голямото наказание. А аз умишлено, тя вика, да ми започни ти да учиш холандски. Викам, не, умишлено няма да... Дори никога не се опитвам да им говоря на холандски. Говорим на български, каквото разбират, все ще им остане нещо в тях. И така, вярно е това. Да, ама ние не можем и да им се сърдим за това, защото твърди е напрегнато. Значи тя започва в 8 и се прибира в 9. Значи, и 9 е най-раното време, което може да се прибере, да говоря 9 наше време. Защото сутрин ги води на училище и времето, в което са заедно, са около 20 минути. Вечер, като се върне, те заспали. Събота и неделя тя непрекъснато има нещо да дописва, има някакви статии, има някакви доклади и все нещо трябва да доработва, трябва да проучва някакви казуси и не остава почти никакво време и от една страна ми е чогало. А от друга казвам и колкото може, като дойдат тук, те се стараят всяка година да бъдат при нас. Просто миналата година само прескочиха. Но по принцип всяка година са тук и когато са тук, макар и за 2-3 седмици, колкото можем, ние ги учим. На хиляди километри един от друг, това българско семейство доказва, че с разбирателство, любов и подкрепа всичко се постига. При всички нейни успехи, ние малко по-задържано така приемаме. Като че не можем да изразим чувствата си. Даже имаше случай, когато веднъж тя каза, мамо, ти не се ли радваш? Вярно, че беше преди, може би като завърши така с отличие. И аз си казах, радвам се, но аз го смятам, че така би трябвало да бъде, че това е нормално. И доста по-късно осъзнах какво е постигнала и искам само да й кажа, Яни, гордеем се с теб, те обичаме. Разбира се, но да ни е жива и здрава. Да ни е жива и здрава, тя каквото и е необходимо, си го има. Господ ти го е дал. Господ ти го е дал, а Виргиния и Нешо Нешеви са доразвили. На Яника й предстои 40-ти рожден ден. Ще празнува ли в България, в Холандия, някъде по средата или... Още не съм решила, двумея се. Една моя приятелка, колежка от Америка, каза, че ако ще го празнувам, че тя ще дойде. Има поставя така малко неудобно положение сега, как да кажа, че няма да го празнувам, като тя предложи такъв жест да направи. Така че мисля, че ще го празнувам, че няма да избягам. Не мога да избягам и ще трябва да го отпразнувам. Какво си пожелаваш? Пожелавам си... Пожелавам си, аз имам всичко. Пожелавам си всичко да остане, да продължава така да се развива, както и до сега. Каква е рецептата за това на 39 да можеш да кажеш, аз имам всичко? Каква е рецептата? Не знам дали има рецепта. Мисля, че със всяка рецептата за всеки е различна, понеже всеки има различни желания. Моите желания са се сбъднали. И рецептата е, мисля, както и по-рано казах, началото на интервюто, труд, работа и малко късмет. Рецептата на Яника е труд, работа и малко късмет. Ние на свой ред и пожелаваме здраве и воля. Професор Яника Нешева Цанкова. Герой на предаването «Начин на живот» само по телевизия «Черно море». Една достойна варненка прославила страната и града ни в Холандия.